И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм GameGod и това е първият ми клип в този канал. Защо казвам този канал? Защото преди участвах в един канал заедно с Dynatix и Energy Player, но Dynatix се ядоса, че съм прекопирал един негов клип и ме изхвърли от канала. Затова аз започнах собствен канал, в който ще снимам на Майнкрафт, нали, основно на Майнкрафт. Може да снимам и други игри, но това не се знае. В смисъл, ако някой ми каже някаква невероятна игра, може да почна да снимам. Ние, например, може да почна да снимам на Deadpool, ама не знам, защото аз си купих нов компютър и всички клипове от стария ми канал си заминаха. И сега ще трябва да почвам наново, но това не е никакъв проблем. Надявам се да съберем доста така абонати, а не както преди по 7-8 абоната в стария ни канал. Та коментирайте ми всичките клипове, много ви моля. Абонирайте се и може да дадете по едно лайкче на всеки мой клип. Някои от вас може даже я ме познават. Нали, са гледали профила, където бях с Dynatix и Energy Player. Но не си знае какво ще направим. Ще качвам основно на Майнкрафт. И да. Друго какво ви кажа. Може да снимам с Dynatix, с Energy Player. И така. Мисля, това е този информационен клип, нали? Не, всъщност искам да ви кажа, че микрофонът ми е малко прецакан и гласа ми, на клиповете ми се чуе някакъв писклив, но в реалния живот не ми е такъв гласа. Аз мисля, като събера пари, ще изкупя микрофон без слушалки, защото аз сега съм с слушалки и микрофон. Микрофон е закачен на слушалките. Да, като събера пари, ще се потърся микрофон, който не е на слушалки. Да. Просто да, това ми се да е. И също така може да ми чуете мишката или клавиатурата. Това пак е от микрофона, за което му се извинявам. И както виждате, това е най-новата версия на Minecraft с конете. И ще правя анбоксинги, летсплейове, най-малко летсплейове и клипа на Minecraft. И мисля това да е за този информационен клип. И да. Дано се радвате, че отново ще снимам клипове. И довиждане.